Полицията никога не е идвала за нещо престъпно. Извинете. Полицията ве боли, че идват, ама они си идват, пият си кафе и си излизат. Ние не сме казали нищо лошо за те. Не, вие казвате. Каква не смеете? Снима ги, ама от не ги пусна на интернет. Отики ви се плати. Не знам, ти шириш у полицията. От аз и свидетели имам. Какви свидетели? Те такива. Платени. Хайдук. Глезна и ми вземая мустиките и лопатата си ми вземала. Не те е срам. Хайдукина. Ето, детето е свидетел. Той си се закрема. Влизам, да. Влизам. От теб си открадна нещо. Нема да те удара, не се класи. Не съм тъпогламава. Чопкай се къде искаш, апаната. Влизам, да. Влизам. От теб си открадна нещо. Нема да те удара, не се класи. Не съм тъпогламава. Чопкай се къде искаш, апаната. Плювай си, не ме снима, отики ти изсръгам от тук. Айде. Плювай си, не ме снима, отики ти изсръгам от тук. Айде. Ще извикаме полицията. Тази къщичка и двора ще се види с Чериново тесто. След малко мъжа ми излиза, да види. Прибили с къщичката, защото ще ти разкатае фамилия. Ело по-наблизо. Ама разкаря тази травестит. Мръсен травестит. Само вземи да чукаш алкохол на фъднага. Поне почил от 8. Не се правете интереси. Не, бе, кой много си добавя по това годинче. Ма не виж, че си тъпа като галош, ма. Тъпанарка тъпа. Вие нема така. Но днеска това ще го решиме при кмета.